Здравейте! Днес ще научим няколко интересни исторически факта за независимостта, представени по един иновативен метод на обучение, наречен Digital Paper Theater. Да надникнем заедно в света на историята. На 22 септември в старата столица Велико Търново княз Фердинанд и правителството на Александър Малинов се обръщат с манифест към българския народ и тържествено провъзгласяват съединената на 6 септември 1885 г. България за независимо българско царство. Страната ни става суверенна държава. Тя е самостоятелен и равноправен субект в международните отношения. В навечерието на 22 септември 1908 г. цялото правителство, заедно с Фердинанд I, тръгват с влак от Русе към Търново. По пътя правят почивка на гара Две могили, където премиерът Александър Малинов написва текста на манифеста, който ще обяви България за независима държава. Под него се подписват всички министри от кабинета, както и българският княз. Днес на гара Две могили има историческа плоча, която напомня за тази важна за историята ни вечер. Манифестът е прочетен на 22 септември 1908 г. в църквата Свети 40 мъченици в Търново. След тържественото обявяване на независимостта на България, княз Фердинанд приема титлата цар.
Художественото оформление на манифеста е извършено от живописеца професор Харалампи Тачев. Изработен върху пергамент и подписан от царя и членовете на кабинета, манифестът е скрепен с 8 кръгли восъчни печати в сребърно ложе. Те представляват отделните министерства. Ценният документ се съхранява в богато орнаментиран сребърен тубус, положен в резбовано дървено ковчеже с метален обков, на който са изобразени държавният герб, гербът на Кобурготската династия, дарствен надпис и украсителни елементи. Първите, които отбелязват датата 22 септември като празник, са търновци. Те осъзнават изключителната значимост на събитието. На 22 и 23 септември 1909 година в Търново се провеждат първите тържества в България, посветени на независимостта. Те се отличават с изключителна пищност, отговаряща на значимостта на събитието. За първото честване в града пристигат цар Фердинанд I, царица Елеонора, принцовете Борис Търновски и Кирил Преславски, както и членовете на Министерския съвет. Тържественото отпразнуване включва молебен в националната светиня Свети 40 мъченици, празненства на царевец и посещения на височайшите гости на Преображенския манастир. Царица Елеонора се среща с най-активните дейци на Търново и изразява желание да дари 60 000 лева лични средства, при условие, че църквата Свети 40 мъченици, където е четен манифестът за независимостта, бъде сред първите реставрирани обекти в града. По време на социалистическия режим празникът не се е отбелязвал, защото е бил считан за фашистки. Честванията са подновени отново през 1998 година. Така, Денят на независимостта се превръща в един от най-младите празници в новата ни история.
Честит празник! Идея, графично оформление и озвучаване Марина Фиоре. Преподавател по история и цивилизации, Средно училище Христо Проданов.